Драги дами и господа, говори Данчо Тайсън, България. Въпросът, който искам да засегна на това изказване, е за българските млади семейства и пенсионерите за тяхното положение в България, което все още не е много добро. Не искам да упрекна никого, но в положение, каквото са все още незадоволително, ние сме една страна и трябва да се държим ръка за ръка. Тоест, да бъдем единни, смисъл такъв, че личности, които имат възможността да подадат ръка финансова или друга, наричаща се живеещи в България, наистина да направят това дело, защото тези хора се нуждаят от тази помощ.